който първоначално беше детска книжка, с идеята да предложим един социален продукт, който да помогне на децата чрез образование, чрез игра да научат нещо ново. Оказва се, че когато идеята е свързана с производство, пътят е много дълъг и много труден и има редица неизвестни. След работата си с менторите и благодарение на Start It Smart, ние осъзнахме, че първоначалната ни идея не е достатъчно силна и не е достатъчно добра. Сега сменихме концепцията си, но това се случи много скоро и все още дори тази нова идея, която имаме, не е тествана. Все пак ще ви запозная с нея. Ние решихме да поставим акцент върху светлината, като засегнем проблема на децата със страха от тъмнината. Новата ни идея е Streambook да е детска лампа, която помага на децата да преодолеят страха си. Това как ще се случи? На първо място вътре ще има вграден чип с музика, с песничка, която е за светлината и тъмнината. Освен това, към самата лампа има пъзъл. След като се нареди този пъзъл, той разкрива на детето, че светлината и тъмнината всъщност са приятели и няма от какво да се страхува. Този пъзъл се поставя в лампата. Освен това, имаме идея да предлагаме и различни пъзели, които всъщност да разкриват на децата факти за светлината, които са еднакво интересни и за децата, и за родителите. Например, защо някои растения и животни светят? Или как се получават цветовете. След като се сглоби пъзела, детето в домашни условия може да направи експеримент, с който да научи нещо ново. Този пъзел се слага в детската лампа и по този начин детето може да променя дизайна на своята лампа. Това е новата идея, както казах, тя все още не е тествана. Работиме върху създаването на прототип, организирали сме срещи в детски градини, където да запознаем децата с продукта. И освен това, смятаме във Facebook страницата си да стимулираме родителите да споделят най-вече успехите на своите деца, какво са спечели, да се хвалят, просто да се хвалят със своите деца и да се чувстват по-специални. Какво друго? Едно е сигурно, имаме екип сплотен, силен и решен да работи за идеята за нас. Нашата идея, нашата мисия, кауза, цел е да предложим някакъв алтернативен начин за обучение чрез игра и за нас Streambook е инвестиция в креативното мислене на децата. Това е. Благодаря ви много. Някакви въпроси? Щом екипа е сплотен и това е най-важното. Ще намерите възможност да потеглите. Това, което мога да направя е да ви свържа с бизнес девелопмент менеджера на BG Mama и да помислите с тях, ако по някакъв начин могат да бъдат полезни. Нещо, което пропуснах да кажа е, че едно е сигурно, за родителите говорихме с много родители и за тях е важно безопасността на продукта и намериха, понеже нашата идея беше тази лампа да не се включва в електрическата мрежа. Тези 6 месеца се съсредоточихме и успяхме да изработим компонента, LED компонента, да е свързан с литиево-ионна батерия и да се зарежда с USB заряд. Това го имаме, както имаме и производител, който може да започне. Следващата седмица имаме и среща, на която да обсъдим възможните технологии за производство на самия корпус, но е много трудно. Самото производство и цялата организация е изключително трудна, а и на първо място трябва да се снима концепцията и да създадем един наистина интересен за децата продукт и все още сме на етап. Ами аз мисля, че вашата презентация е на грешното място, защото ви представиха в провалите, нали, трите, които са спрели. Всъщност вие не сте там. Доколкото виждам, и бранда остава, и идеята остава. И тогава ни представихте също идеята за материя, нали, с прототип. Така че аз бих го преместил в другата група, не знам. Ами това е наше решение, защото просто смятаме, че по-скоро сме дори на етапа идея, може би не фейл, нова идея, която не сме тествали и не сме валидирали и заради това решихме просто да минем в тази група. Това е логиката на Idea Challenge, нали? Всъщност още по-добре, значи за мен това е много положителен пример. Има поне 3 компонента, които гарантират, че ще продължите нататък. Така че успех! Благодаря!